Граждани на Стара Загора изразиха възмущението си от стартиралата в центърът на Стара Загора подписка за сваляне на доверието от общинския съветник Янко Янков. Те реагират остро от уличния натиск, който удря директно върху установен правов ред. Един от гражданите е Лидия Бакалова. Не мога да го отмина, защото съм от поколението граждани, които сме будни, които сме коректив, но спазвайки закона. Протеста този път не е с името Бедечка, а е с името Янко Янков. Аз съм една от личностите, която е заставала с лицето си в спор с него. Но спорът е за друго. Той има право да мисли за замяна на нашите имоти, ние имаме право да не се съгласяме. Сега някакви хора, никому не известни, някой ме дал разрешение, опънали една голяма табела, Янко Янков стана неудобен. Защо? Аз искам да знам кои са тези хора, какви мотиви имат срещу него и как така ние защо ходим на избори. Това е общински съветник. Ами те утре и моите деца ще ги лепнат с една подписка, ще ги уволнят от работа. Или пък нас ще наукачат по кладите. Това ли е демокрацията, за която българския народ и в частност този град толкова много изстрада? Аз не мисля, че обществото в този случай трябва да замълчи и да отмине, защото стара поговорка, като заиграе мечката в един двор, тя заиграва и в съседната. Днеска е Янко Янков, най-напред бяхме ние Бедечка, следващите са всички граждани, ще превръщаме ли града си в анархия, в улични боеве, ами тогава ние сърсемите, защо да спазваме законите и да ни излизаме от съда? Това за нас е време, нерви, разходи, да грабваме тоягите един срещу друг. Кой разрешава тези протести? Какво точно стана сега в момента, че някои двама отидаха да казват на майките, тук е отрова за вашите деца. Ами те майките, някакви малумни хора ли са да не могат да преценят, че ще чакаме на Петко Петков и на не знам си кой? Недоволните граждани настояват Стара Загора да спре разделението и общината да спре да издава разрешения за подобни прояви, касаещи междуличностни отношения.